Здравейте, днеска сме 3 август. 3 август. Глупости! 3 септември! Каза август, сега ще позвучи. Ами да. Защото ме излага. Да. Лъшкиня. Ау, че грозно прозвуча. Така, днеска сме 3 септември. Възстановяваме с манжа. Да, снимай това секси тяло. Възстановяваме след маратона. Днеска бягахме маратон в Японтика. Ето зад мен пее Васко Кръпката, Васко да пач. Васко да пач в момента да паузира малко, сигурно се умори. Избягахме маратон за 3.30, подобрихме се времето с 20 минути от миналата година, много сме доволни. С кои, с даката ли? С даката двамата бяхме. Даката ме изпревари с малко. За малко остане той трети, но аз го фанах. Късах от бой. И той какво? Той не успя да финиши. Но, така е. Сега се възстановяваме. Отдали сме се на храна, разгул и пустотия. И... здравей си! И така,